Защото сме приятели. И събрахме се в това студио. Куцо, Кьорово и Сакато. Ще махи стой, Куцо? Не. Има зуби! Че аз ще кажа някаква глупост ли? Точно така. Аз? Да. Боже Господи. О, май гаш. Гледайте Актьорската вечер. Понеделник от 22:30. Само в шоуто на Слави. Ай, стой, стой, стой! Стой, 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 стой! Аз ще кажа, Куцо! Това да малко разбера, честно ти казвам. Уважаеми зрители, вие гледате нещо лично. Мой гост е легендарният актьор Славчо Пеев. Един човек, който сме гледали в десетки, стотици театрални и филмови роли. Между другото, аз тук сега преди предаването се опитах да се сета кога за пръв път съм те гледал на сцената. И се сетих, да съм бил силно 8-9 годишен, моите родители ме заведоха, тогава си играеше как се обира банка, когато сега пак се играе в сатиричния театър. Сега, преди това искам нещо да кажа. Заповядай. Защото видях Краси Радков. Да. Решихме, това става преди 2000 година, така? Не толкова отдавна, но още не беше той актьор тук. И аз събрах към 10 души да направим една италианска класика на Голдони. Така. Хитрата вдовица. Ти да я поставиш. И вътре беше, да. И Краси Радков. Така. И сега директора, няма да му казвам името, казва, ама нямам пари. Ние викаме, ще тръгнеме, ще понамериме така някой лев. И аз, Краси Радков, и Васо Михайлов играеше. И тръгваме. Панталоне, Вашо Михайло. Да. А пиеста е много весела, много смешна, както и да е. Втората част върху вода щяхме да играем. Цялата сцена ще бъде оградена и е толкова с вода. Защото съм го виждал във Венеция това. Във вода и всичко джапа там и се радва и се весели. Все едно тръгваме да търсиме пари, намираме ги и 3-4 дена преди премиерата, идва директора и казва, отлагаме всичко, замразяваме я. Айде бе. Да. И Васо Михайлов стана, онзи се оплаши, Васо хукна да го гони. Да. Е, такава история беше, но не можахме да я направиме. Въпреки, че всичко готово вече? Всичко готово беше. Три дена преди това. Въпросът беше за парите. Да. Това беше истина. Все пак яде ли бой директора или му се размина? Мисля, че разминава им се, бе. Да, бе, така да ти е. Винаги така. Винаги им се разминава, бе. Да. Да. Та до къде бяхме стигнали? Бяхме стигнали до там, че те гледах тогава, 78-9 година, в как се обира как банка. Как се обира една банка. Освен това, ти играеше много... Сега. Ти беше и актьор на Станислав Стратиев. Играеше му там във всичките, в Сокол Дор, Римска баня. Ти си малък, сега ще кажа. Аз преди това бях актьор на Джери Марков. На Георги Марков. И то стана така особен, по особен начин. Чрез Нейчо Попов. Така. Току-що бяхме дошли, ние 5 души от, както ни наричаха, Толбухинската група. Така. Да, сега Добрич, да кажем на младите зрители. Да, Добрич, Коста Карагеоргиев, Лекон Пръс, Климбо, Жоржета Мария. И направихме... Нейчо ме извика и каза, ще играеш Георги Марков. Как ще го играе? Да. Вика автора в пиеста «Аз бях той». И почваме работа над пиеста «Аз бях той». Аз го играя автора. Така? Да. 2 месеца, 3 месеца. Идват разни такива хора от министерството и казват, какво е това, бе, моля ви се. И почват да съкръщават. Ама защо? Нещо беше пиеста критична ли? Ами, виж какво, всеки, значи, аз бях той, се сменяват директори и всеки следващ директор, всеки предния директор казва, ама защо ме уволнявате, бе, аз бях той. Да. Да, и сочи нагоре. А, това вече е било... А, така, и последния, като посочи нагоре, стана ясно за кой става дума. Да.
И те съкръщават, съкръщават, тя не може да се промени. И в един ден казват, ще дойде министъра на култура. След 9 месеца. 9 месеца. Ще дойде министъра на културата да я гледа и той ще реши дали да се играе. 9 месеца репетиции. Страшно. И казва обаче сам, на празен салон. Бре. Ние обаче тръгнахме вечерта. Сутринта ще да я гледа в 10 часа на другия ден. И ние тръгнахме вечерта из цяла София, разгласихме и на другия ден в 8 часа 1000 души пред театър. Страшно. И не ги пускат. Щупиха стъклата на театъра. Тези големите стъкла, щупиха ги, влязоха, седнаха един върху друг. 1000 души и повече влязоха. Дойде министъра, нямаше какво да прави. Каза, аз се качвам горе в ложата. Отиде в ложата и започна представението. Майко. И започна един матч. На ура. Викат хората долу. Викаме край. Отидохме. Отидохме си. Вместо да мълчат и... Не. Това стана страшно. И 5 минути след представлението той е казал, това не може да излезе. И тогава... Добре, де, ма вече хора са го видяли, то ще се разчуе. Е, разчуе, нали? Разчуе. Обаче не ги интересуваш. Хилядата души не ги... И Георги Марков в мемуарите си казва, тогава разбрах какво се случва вече в тази държава. И след 2 или 3 месеца напусна България. Да. Да. Избрал си една... Италианска песен на Мина и Челентано. С каква история свързваш нея? Ами, виж какво. 80-те години Стратиев, моя много добър, близък приятел и велик, голям писател. Велик писател. Наистина, голям писател. И до днес, като чета текстовете 76 държави са му играли пиеси. Текстовете му са съвършени. Просто Страхот. Няма една дума Страхот. Излишна в тях. Значи, Сакол от Велур и банята, 76 държави. Да. Бойчев го следи. Да. С 68 някъде. Христо Бойчев. И Стратиев стана директор на театъра. След 3 месеца идва при мене и казва, Славчо, бяхме много близки. Още, абе да не се връщам, от баскетбола. Защото той играеше баскетбол. Той почна след мене, аз играех баскетбол и когато влязох във... Той тогава започна да играе. Той беше 1,90 и нещо. Значи вие от деца се знаете. Висок човек, да. И Стратиев идва при мене и казва, Славчо, не мога да се оправя. Моля ти се да разделим поста. Аз ще бъда художествен ръководител, ще казвам какво да се играе с авторите, ще се, аз ще бъда връзката. Ти бъди директор. Викам, защо аз без... И аз не... Не, ти ще влезеш. Ти ще... И това казвам. И аз приех. И двамата бяхме. През цялото време няма да ви разказвам какви неща, през какви перипетии сме минавали. Само ще ви кажа, края. Краят е на 1 декември 1988 година. Когато ни съобщиха, че и двамата сме уволнени. Защо? Ами тогава изглежда, че ги беше страх вече и трябваше да си сложат хора. И си сложиха хора. Щото пак няма директор, да казвам име. Защото директор на театър е идеологическа позиция, нали това така? Е, да. Аз на третия ден, като по-слаб и по-такъв човек, по-прост, на третия ден получих страхотен кръвоизлив от в корема, от на задната стена. От нерви. А Стратиев го преживя 10 години. Ставаше все по-мрачен.
и по-мрачен. И ние му играхме след това една история от неговите разкази. Той, на него му беше ясно всичко какво ще стане. И до сега в тези разкази има неща, които стават. 100%. Той аз наскоро ги препрочитах. Всичко е се едно писано е сега. И така почина и мрачен. Вечерта бяхме с Мито Манчев, седяхме, пиеме кафе и той минава с голямата чанта. Той имаше една голяма чанта. В нея имаше много пиеси и така. Минава и не ни поздрави. Викаме, защо бе? И на другия ден казаха, жена му беше в Виена. Отишла в посолството, културното, културен, не аташе, а там на залата. И казват, той заминал за Виена. Викаме, как ще заминеш за Виена? Ние го видяхме с нощи тук. И се оказа, че не е така. На сутринта сина му отворил вратата, казал, тате, ставай, и го намерил усмихнат. Починал с усмивка. До това време, 10 години, той го преживяваше. И това, което пишеше в разговор, в разказите, това ставаше. Каква е връзката с Челентано? Сега. С Челентано. Тук имаш италианска песен, Нина и Челентано. Ние се отклонихме. Да, отидохме. Да, чакай сега, с Челентано да. Е друга работа. Mm-hmm. Да. Адриано е, Челентано е много близък на един човек тука. Чакай, бе, ти, да. Рей Чарлз, близък тука, Адриано Челентано. Те всичките ще се окажат не с някаква българска България. Връзка. Не е идвал в България. Да. Челентано, той се казва Димо Йосифов. Mm-hmm. И е певец. Да. Майка му е италянка. Ясно. На Димо. И всеки там, всеки концерт, Сан Ремо и така нататък, той е там. Канят го, Димо Йосифов. Да. И е личен приятел на Челентан. Така. Така. Сега, аз имам двама души, които съм видял в Италия. И които не са идвали тук. Като излязох от болницата, като ви казах, че когато влязох, излизам, един бог лекар ме спаси след 8 часа операция и им емигрирах в Италия. Така. Защото там имаше къде да живея. В къщата на Борис Христов. Така. Питаха Борис Христов, той казва да идва. И живеех в един таванския етаж, в една стайчка. Там имаше още трима българи, които... Това беше българска академия там. Точно така. Той я беше направил, Борис Христов я беше дал за България. Българи, за да. България, да. Те бяха Момчил Карамитев, Елжана Попова и... Шесет. И тази бе, това играе в сериала. Те много играят вече по сериала. Добре, хубаво, ще сетим. Ще сетим. Да. Да. И не изпускахме концерт, защото аз имах един голям приятел. Един голям италиански писател, който на Тримани беше дал абсолютен карт-бланш да гледаме театър и концерти. Даже влязохме там в голяма история с директора на този център български. Той вика, вземете ме и мен, ние викаме, моляте се. Не дай така. Да. Даже Момчил му посегна. Както и да. Той си е бил за бой. Да, той си беше за бой. И отидохме и се представихме на Челентано.
Да, му казахме, толкова ви канят в България, толкова пъти. Той каза, трябва да намеря време. Трябва да намеря. Много добре се отнесе. Силна дума е, че го познавам. Да, но ние му казахме песни негови, заглавия. Той падна. Той невероятно беше. Невероятно. Както и да е другият. Това е големият италиански драматург, носител на Нобелова награда, Дарио Фо. Дарио Фо, 10 години го играх в малкия театър. Много се играеше Дарио Фо по едно време. Във всички театри. Със всичко. Mm-hmm. Ние първи го играхме, да, с Ицо Финци и 5 човека бяхме в театър 199. Да. 10 години. И го спряхме, защото почина Леда Тасева. Леда беше, тя играеше жена ми. Велика жена. Невероятна жена. 10 дена преди тя е била болна от 2 години вече. Рак. И 10 дена преди това играеме. 10 дена след това почина. Представете си какво е било в нея. Той е боляло, той е... Абе, страхоти, велика жена. Велика. И една почина. Италианска и научавам. Мелодия заради да. Италианската връзка. И да. Продължаваме с това. Научавам, чакай сега да ти кажа финала. Кажи. Научавам, че Дарио Фо ще играе в Торино пред Фиат. Работниците от Фиат. Да. Да. И викам на момчил, давай, отиваме. Молихме там посолства, така, никой не ни погледна и си взехме влака и отидохме. Отидохме на концерта му. Това беше страшно. Той какво представляваше спектакъла? Той с жена си, а той под ръка с 20 вестника. И по тия вестници вади вестника, чете заглавието и пише... Примерно, президента продължава и едикво си и той коментира. Падат от смях. Падаха от смях. И след спектакъла отидох му се представих. Викам, аз съм този, не може да не знаете, че в България се играе от 10 години вашия спектакъл. Той вика, и аз се чудя, бе. Вика, аз ги пиша, те 2 години важат. Как 10 години важи в България? Вика, ми ние сме така. Да. Добре. Да. Песен на Мина и Челентано в изпълнение на Лили и Иван. Semplicemente così.
Много ви благодаря. За тебе винаги, както се казва. Страшно. Защо Ах морето? А? Ах морето. Ах морето, кой го пее? Къде идва това? Тони Димитров. Тони. Тони е голяма приятелка моя. Не знаех. Да. От така, много време. От много време. Какво ви свърза? Едно от нещата, че 3 месеца бяхме по-лоши от женени. Сериозно? Да. От едно предаване по българска телевизия. Как така бяхте едно предаване, по-лошо от женени? Какво имаш предвид? 6 човека, така? 3 двойки, които се състезават. Да. И вътре говорят, пеят и така нататък. И аз и Тонито бяхме. Двойката, велика жена. Велика. Тя е ненормална момиче. Да. Много истинско, много честно, много нормално. Много нормална жена. Да. И си остана приятелството ви? Остана и беше, дойде и да пее на сватбата на дъщеря ми. Пя и въобще за Тонито ще се разплача, ако говоря повече. Тони е страхотно. Голямо сърце има тази жена. Голямо сърце, да. Аз не я познавам така лично, но по това, което съм страхотна, виждал, по начина по който говори, да, и по начина по който пее, виждам, че е наистина много добър човек. Много, много свестна е. И така. Така, че пяхме тогава заедно. Тя да се обръщаше към ме. Влез, бе. Влез. Аз... така закъснявам леко. Влиза и тихичко. Да, Тонито... може да говорим много за нея. Затова сега ще чуем една от нейните емблематични песни. Ах, морето. Ах, морето. В изпълнение на Невена Цонева.
Благодаря. Сега, тук, като говорим за българска песен, да, и за Тони, аз съм така до мен, още като дойдох в София, защото ние бяхме в Добрич, да, артисти. И моите хора се оказаха писатели и композитори. Много бяхме близки и с Петър Ступел, с сина му Юри Ступел, с Радой. Основно. Радой. Защото почнахме да изпълняваме неговите епиграми. Да. И Радой, аз ще ви кажа една подробност. Ставаше дума, ние имахме един безумен химн на България, който приличаше на съветския. Да. Страхотно. Помниш? Да, ти си по-малък. Не го помня, но да, съм чувал за това. Сталинистски химн такъв. И хората и обявиха конкурс. И никой не може да напише. Не приемат нищо. И така, и тогава Радой се сети за мила родина. На Цветан Радославов. Събрани 15 човека, които пътувахме. Парцалев, Енко Багаров, Нейчо, Калоянчев, всичките, които пътувахме. И казва, казвайте за мила родина, за да стане химн на България. И ние с Климбо също. Много често, даже имахме една пародия с него, маестро Цъко Принарков реши да измисли песен, да, и така нататък. И пародирахме една пародия, една българска песен. И накрая казвахме за мила родина. И не знам, но един умен човек, някой умен човек, реши мила родина да стане химн на България. И това е наистина страхотно. Основният човек. Не знаех, че Радой е в основата на това. Е Радой в основата. И трябва да ви кажа, че ние имаме един великолепен химн. Великолепен. Като слушам нали, спортисти, когато печелят, те пък все по-малко взеха да печелят. Е, да се надяваме, да, че ще доживеем пак. Печеляха много, бе. Печеляха, сега вече, да, не. Както и така. Аз и много така благодаря за историите, да, които сподели с нас. Това, това страх. Времето мина неусетно. И какво свършва? Ми, да. Стига, бе, не дай така. Виж, точно стана най-интересно. Не, винаги трябва да свършваме на най-интересното, нали знаеш? Абе, щото да така има така хората глад за още, а не да кажат тия сега тук. Прекалиха. Е, да винаги сме го прекалявали. Благодаря ти много, за мен беше голямо удоволствие, че ни гостува. Уважаеми зрители, това беше големия български актьор Славчо Пеев. С вас ще се видим след малко.